Учим нови хора, някои липсват. Днес темата за социокрация, тя е малко по-тясна наистина. За хората, които не са присъствали вчера, ние сме фондация Ура Гора, отскоро, с Краси Софи, Алекс. И ние надяваме се скоро други хора да се присъединят към нас. Целите на фондацията са колкото се може повече гора и ура. Благодарим на организатори, т.е. на нашите домакини, които са организатори, на Калоян, който ще заснеме събитието за хората, които ще гледат по интернет, не са могли да дойдат, на Галя, нашата преводачка, и най-вече на Ракеш, който да, измина дълго пътуване през Сърбия, през Балканския полуостров, да стигне до България, да сподели с нас неговите знания. И нека започнем. Okay, I'd like to start by first of all saying thank you very much to the hosting team. As those of you who were here yesterday might have realized I was absolutely running on reserves yesterday. I was so tired. Сигурно сте разбрали тези от вас, които бяха тук и вчера, че бяха страшно умен. So today they took me to a hot spa. И днес ме заведоха на спа. Probably is now I feel so sleepy. So you're going to keep me awake somehow. И с вас трябва да ме държите буден. So, today's talk is about sociocracy. Днес ще говоря за социокрацията. So, who's heard of sociocracy? Кой е чувал за социокрация? Has anyone studied sociocracy? Някой учил ли е за социокрация? So, no one's actually seen it in action. Значи никой не е виждал социокрация в действие. Okay, great. Well, hopefully, I'm going to try and do something that's maybe a little bit dangerous today. Днес ще опитам нещо, което може би ще се окаже опасно. This could be absolutely incredibly spectacular. Може да е удивително, да се окаже удивително. Or it could be a spectacular fail. Но може и да е несравним провал. But either way, let's think of this as an experiment. Но и в двата случая, нека да гледаме на това като на експеримент. Because any experiment, whether it works or whether it fails, you learn something from it. Всеки експеримент, дали проработи или пък се провали, в двата случая учим нещо. So we're going to have a little bit of an experiment today. So I have no idea how this is going to turn out. Днес ще експериментираме и нямам идея какво ще се получи от това. I'll start on this kind of safe ground and I'll just start introducing sociocracy and then we'll see how confident I feel towards this more revolutionary idea that I've just had. Ще започнем като ви въведа в социокрацията и след това, ако се чувствам достатъчно уверен, ще продължим с експеримента. Okay, so like any tool, sociocracy is a solution to a problem. Както всеки друг инструмент, социокрацията дава решение на някакъв проблем. So let's first analyze what the problem is before we look at the solution. Затова нека първо да анализираме какъв е проблема, преди да почнем да търсим на решение. The problem that this solves is how communities come together and solve problems collaboratively. Проблема, който ще решим е как се събират общностите и как заедно решават проблеми. How do you get people to come together to have a really clear vision of what they want to do? Как карате хората да се съберат и да си създадат наистина ясна визия за това, което искат да направят? And make decisions which actually suits everybody. И да взимат решения, които всъщност устройват всеки един от тях. Sounds impossible, doesn't it? Звучи невъзможно, нали? No. In Croatia there's a saying, for every two Croatians there's three political parties. В Хърватска казва, че за всеки двама хървати има три политически партии. And as we know, if I ask someone, who makes compost here?
Кой е занимава с компостиране? I guarantee you, if we got you all together and we asked you what's the best way to make compost, I guarantee every single one of you has a completely different technique. Гарантирам ви, че ако ви съберем и попитаме какъв е най-добрият начин за компостиране, всеки един от вас ще предложи своя начин, различен начин. So if something so simple has so many different ways of doing it and everyone knows the best way of doing it. Ако нещо толкова просто има толкова много различни начини да бъде направено и всеки знае най-добрия начин да го направи. How can we get 8 people or 20 people or 100 people together to make a decision that is best for everyone? Как може да съберем 8 или 10, 20, 100 човека и да ги накараме да вземат решение, което е най-добро за всеки един от тях? So this is what sociocracy tries to solve. Точно това се опитва да реши социокрацията. So the first thought is if you want to get a project up and running. Първата мисъл е, ако искате да създадете проект, да го пуснете в действие. We first need to know why we are doing that project. Първо трябва да знаем защо се занимаваме, защо правим този проект. So the first thing we need to do, as we discussed yesterday, is have a really clear vision. И като говорихме за това вчера, първото нещо, което трябва да направим е да имаме много ясна визия. And this vision has to be created collaboratively. И тази визия трябва да бъде създадена заедно, колаборативно. So if everyone can consent to this vision, meaning that everyone is involved in creating this vision. И ако всеки може да се съгласи с тази визия и това участва в създаването на тази визия, then everyone has a vested interest in actually achieving it because it's part of their vision. Тогава ще бъде в интерес на всеки от тях да бъде постигната тази визия. So the vision is essentially it's kind of like what we want to change in the world, how we see that change in the future. Визията е нещото, което искаме да променим в света и как виждаме тази промяна да се случи в бъдещето. So why is it we're coming together? What is it we want to achieve? What is it, how is it we would like to see the world in the future? Защо сме се събрали, какво искаме да постигнем, как искаме да видим света на бъдещето? But it's stated in the present. Но това го формулираме в сегашно време. So instead of saying we aim to make a world where everybody is equal. Та вместо да кажем искаме да създадем свят, в който всички са равни. By stating that way, you're always aiming towards it. You're never actually getting there. You're always aiming for it. Тази формулировка означава, че ние се целим към нещо. Ние сме в процеса на постигане на нещо, но не сме в осъществили. So to frame it in the present says we live in a world where everybody is equal. Затова го казваме в сегашно време, ние живеем в свят, в който всички се радваме. So the next part is once you've established how you want to change the world, is looking at some kind of strategy as to how you're going to achieve that. Следващата стъпка е да намерите стратегия, за да постигнете промяната. So that's called the mission. Това се нарича мисия. And then the third part of it is looking at very, very specific tasks that you're actually going to do that are measurable, that will help you to achieve your mission and therefore work towards your vision. Трябва да намерите малките стъпки, които ще ви помогнат да достигнете своята цел. So once you're really clear on where it is you want to go to and you have a strategy as to how you're going to get there and some nice detailed points as to what you're specifically going to do to actually get there, this is your starting point. И веднъж, щом създадете стратегията, която ще ви отведе до крайната цел, вече започвате от тук на седма. As I say, this vision, mission and aim is created collaboratively. So we all, whoever's involved in the project, comes together to clarify and to create this vision together. So it's everybody's vision, mission and aim. Визията, мисията и целта се уточняват да избистрат заедно.
и всеки взима участие в уточняването им и в постигането им. So from then onwards, we can all work towards and make every single decision based on whether it helps us to actually achieve this or whether it takes us away from it. И оттам насетне може да преценяваме всяко едно решение по този берег, дали това решение ни помага да достигнем целта или пък ни отдалечава от целта. Okay, so other parts of a sociocratic process is about recognizing how everyone should have some kind of equal opportunity to be able to express themselves. Друг аспект на социокрацията е това, че всеки трябва да има да може да взима участие, да може да изразява своето мнение за взимането на решение. So how many of you have been in a meeting? Колко от вас са участвали в среща? Especially where one person totally takes over the meeting. Среща, в която един човек просто завзема думата. How does that feel? Как се чувствате? It sucks. How many times have you been in a meeting where someone is so, or one or two people are so vociferous in the meeting that you don't ever get a chance to express yourself, even though you've got something really burning to say? Случва ли се някой да има толкова силна дума, че искате да изразите нещо, но просто не ви се дава шанс да се изкаже? Yeah, familiar? Че ви е познато? So how many of you have been in a meeting where there's someone who's just sitting there really quiet with their arms crossed and kind of just totally bored in the meeting, and you think that they're doing absolutely nothing? And they really don't care about the meeting. Не бирили сте на среща, където някой просто стои и си речи, че му е скучно и си мислите, че той просто не се интересува от темата и нищо не прави. Then after the meeting, when whatever it was that you decided goes wrong, that same person says, I knew that was going to go wrong. И след срещата, без значение какво решение сте взели, оказва се, че не е било правилното решение, нещо се обърква и този човек, който седя така ви казва, знаех си, че няма да проработи. Yeah, they could see so clearly that what you were discussing clearly wasn't ever going to work and they knew it was going to go wrong. Този човек е бил наясно, че това няма да проработи и ще се объртат нещата. And then you ask them, well, why didn't you tell us? And I say, well, we didn't have an opportunity to say anything. You were so adamant, so strongly decided that that's the only way it was going to happen. I didn't feel like I could say anything. И човек казва, ми няма шанса да се изкажа, вие бяхте толкова твърдо решени да вземете това решение, аз просто не познах. Does that sound familiar? Познато ли ви? Okay, so how to resolve this? So, как може да разрешим това? So the way sociocracy resolves this is it first of all ensures that all sociopathic meetings happen in circles. Социокрацията всички срещи се случват в кръг. So no one is really at the head of this circle. Everyone is an equal partner, an equal part in this circle. И в този кръг няма един, който да е глава на събитието, всеки взима равно участие. However, what you might need to do is need someone who can orchestrate the actual meeting. Но има нужда от някой, който да оркестрира, да провежда самото събитие. So between you, you elect someone to facilitate the meeting. Измежду вас избирате някой, който да е фасилитатор, който да проведе. The facilitator does not mean that they are the boss or the head or they have more power than anyone else. Водещият фасилитатор няма повече по-голям глас, повече по-тежка дума от никой друг. The facilitator's role is to ensure that they do their to their best ability to manage the meeting, make sure everyone is heard, make sure all the processes are followed and make sure that it's a constructive meeting. Неговата работа на фасилитатора е да осигури, да управлява този процес, да осигури това, че всеки от хората е чук и всеки има възможност да се изрази. So in sociocracy, first of all, you create
the actual role description for the facilitator, and you say exactly what the role of the facilitator is. В социокрацията вие създавате описанието на ролята на фасилитатора. Вие определяте какво трябва той да извърши. You then collaboratively elect the person who you feel is best placed to actually facilitate the meeting. И след това заедно избирате човека, който смятате, че най-добре ще се справи с ролята на фасилитатора. If at any point you feel that the facilitator is not doing their role properly, then you have the right to bring that up and to start seeing how you can correct and bring that person back either to do their role properly or to maybe ask someone else to come and facilitate. И ако в даден момент някой прецени, че фасилитатора не се справя добре, не изпълнява добре своята роля, вие имате право на глас да изразите това и или да предложите начин на това да се промени, или пък да поканите някой друг да поеме тази роля. So now you have a group of people, all equal, one facilitator who is there specifically to ensure due process takes place and the meeting takes place in the correct way. И сега вече имаме кръг от хора, равни помежду си, и един фасилитатор, чиято задача е да осигури протичането на добър процес, както да се случат нещата както трябва. So the facilitator starts the meeting, and whatever proposals are being discussed in the meeting is well. И фасилитатора започва дава начало на срещата и следи за всички предложения, които биват отправени. So whatever proposal is coming up, it's their responsibility to ensure that every single person has a voice, has their say in the process. И задачата му е да осигури, че всеки човек може да изрази мнението си по предложенията, които са отправени. So typically this is done using some kind of a talking stick. So only the person who has the stick is the person who talks. And it goes round person by person. И може да се използва някакъв обект, предмет, пръчица. И който този, в когото е пръчицата, има право да говори. След това се дава на следващия човек пръчицата, който говори така нататък. So the typical consent decision-making process works in a very, very, very simple way. There are four basic steps. И типичният начин на взимане на решение със съгласие, този процес е много прост, има четири стъпки. And maybe we can actually, rather than you talking about it, maybe we can facilitate it. Може да го пробваме сега. Let's have kind of maybe four or five volunteers to come and sit in a circle. You guys, one is fine. One of you. The first thing we need to establish is what is our vision, mission and aim. So we'll quickly put together something random. Първо трябва да уточним нашата визия, цел и мисия. Let's try and agree on what time we have a break during this session. Да определим по кое време ще направим почивка днес. So the vision is something like to give me a break and to give you guys a break. That's the vision. Визията ни ще бъде да мога да си почина, да може и вие да си почине. The mission is I don't know, something around giving us time to kind of reflect on what we've learned and give ourselves a chance to go and take a tea break, etc. Мисията ни е да имаме време за да обмислим чутото и да може трябва да си вземем чайче. And aim could be, let's see if we can work out what that aim actually is. Нека да определим целта.
So someone needs to make a proposal as to what time we break and how long we break for. Някой трябва да направи предложение по кое време ще направим почивка и колко дълго ще продължим тя. So, does someone have an idea? Предположение, че срещата е 3 часа, може би по средата. If the meeting is for 3 hours, maybe in the middle of the meeting. So would you like to make a proposal? How long for and at what time? In the middle. What is the middle? Извинявам се. 5 минути в средата на срещата. За час и половин. Okay. So we've got a proposal. So the proposal is that we have a break in the middle for 5 Indian minutes. Предложението е да направим почивка в средата на срещата за 5 индийски минути. So the first part is to ask people for any clarifying questions. So the first round is who has we want to find out anyone who doesn't understand what the proposal is not clear on the proposal or just needs some more information before they can make a decision. И първата стъпка е да направим едно обиколка по кръга. И ако има някой, който не е наясно с визията или пък просто има нужда от повече информация преди да може да вземе решение, да си зададе въпроса, да се изясни визията. We got a talking stick. И имаме говоряща пръчица. So, any clarifying questions about the proposal? And we'll go around in a circle. Имате ли въпроси за изясняване? I'm not entirely sure what 5 Indian minutes is. That's the first clarification point. And then the second is, if we start the break in the middle, wouldn't that mean that the break will be in the second half as it starts in the middle? Не съм напълно сигурен какво са 5 индийски минути, колко продължават. Освен това, ако започнем почивката в средата, това не означава ли, че тя ще продължи всъщност за втората част на срещата? 5 индийски минути, това ще е от вчера, нещо около 15 може. Тоест удължен. Maybe 15 minutes. Okay. Аз лично няма в момента. I don't have any questions. I want to clarify if it's halfway through, do you mean 8 o'clock? Половината значи в 8 часа? Да. Yeah, that was going to be my clarifying question. So, yes, it's 8 o'clock and 15 Swiss minutes. It's roughly equating to 5 Indian minutes. Значи 8 минути, 8 часа и 15. 8, 8, 8 минути, 15. Минути, 15. Максимум 8 минути. От 8 до 8 to 18. Okay, so the first round is just to try and clarify if we're not clear about the proposal. So now, the facilitator, let's assume that I'm the facilitator, has the choice. Първата обиколка беше просто да изясним някои неща, които може би не са били ясни. И сега фасилитатора. So now the facilitator has a choice. Does it look like most of the questions have been answered, or do we need to go around again? So in this case, I'm going to just ask people if there is any more clarifying questions. So we'll go around once more. Фасилитаторът трябва да преценим дали на въпросите е било отговорено задоволително. И ако не, да зададе отново въпроси, да направим още една обиколка, което сега ще направим. I guess we all know what 5 Indian minutes is now. I'm just wondering whether we want it to be straight in the middle or if it's okay for it to be starting at like 7 to 8, finishing at 8 past. Вече разбрах какво са 5 индийски минути, но се чудя дали не е по-добре да започнем от 8 до 7 до 8 и 8. Много свис. Okay, so if the person who proposes it doesn't necessarily have an answer, anyone else in the circle can present some kind of an answer. Ако човек, който предлага нещо, няма конкретен отговор, всеки друг от кръга може да даде отговор.
So I'd like to say, well, first of all, clarifying question. What time is this session supposed to end? Is it 9:30? 9:30. Първият ми въпрос, изяснителен въпрос е в колко часа трябва да приключи днешната среща? От 9. So I'd like to suggest then 8 to 8:15. It's not exactly in the middle, but it sounds like a good time to break. Затова предлагам, че от 8 до 8:15 не е точната среда, но все пак е добро време за почивка. Да, аз съм съгласен с това. No more clarifying questions. Още въпроси? No more. Okay, so now we've kind of got to a point where we've come to some kind of an agreement of what the proposal is. So then the facilitator. So now the facilitator restates the proposal, which has been adjusted collaboratively. И сега фасилитатор отново казва предложението, което е било изменено, заедно е било изменено. And tests to see how do people feel about this proposal. So at this point I'm not asking their opinion, but I'm just seeing how do they feel about it. И следи за това как се чувстват хората от кръга за предложението. So first I'll restate the proposal. So the proposal is we have a break from 8 o'clock. To 8:15 at the most. Предложението е да направим почивка от 8 до 8:15 най-късно. So now I'm going to ask people for a quick reaction to this proposal. И сега ще помоля хората да дадат бърза реакция на това предложение. And a quick reaction means quick, бързо. Бърза реакция. So this isn't a long la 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 la. It's yeah, that sounds good. Don't like that. Nervous. Maybe one, two, maybe three words. Без излишни думи, няколко думи само. Две, три, да, не. So I'll start here. Quick reaction. Okay, so it's fine. Добре. Мога да попитам смисъл, ако съм на неговото място, аз ще пусна микрофона така или иначе. На неговото място да речем, че той не се съгласи и ако да кажем не е окей с него това. That's not a quick reaction. В смисъл, ако той не се съгласи, видим как ще се разреши това. Интересно ми е, ако ти така искаш да направиш, ми се да съглася. Ама не е интересно това, което предлагаш, защото след това може да направим друг кръг, с който да... В смисъл, това е прекалено лесно решение. Дай да го направим както той предлага. Can I suggest we stick to due process for now, and then we can look at another scenario where people don't. И след това ще разгледаме друг сценарий, в който хората няма да се съгласят. So, quick reaction. Sounds good. I'm okay with that. Okay. Perfect. Okay, so now I've got a sense that in the group, there's, yeah, everyone seems to be okay with this. So probably I'm safe to actually try and test for consent. Оставам с впечатлението, че всеки от групата е доволен с предложението и сега вече съм готов да опитам да вземем общо решение със съгласие. And maybe you can think of something a little bit more controversial that we can test on the next round. But let's get consent to this first, and then you can think of some scenario where we probably won't agree. Нека сега да се съгласим с това, да вземем решение, а след това ще измислим някакъв друг сценарий, в който може да има повече разногласие. So, there's only three answers that people can now give in this consent round. Only three? Three answers that people can give in this consent round. Сега в този кръг за постигане на консенсус има само три възможни отговора. So the first answer is consent. Първият разговор е съгласен съм. And that means, yeah, I'm very happy with this proposal. I see no reason as to why this proposal is stopping us from reaching our vision, mission and aim. Това означава, съгласен съм, доволен съм с това решение. Не виждам по какъв начин това решение може да ни отдалечи от постигането на нашата визия, мисия и цел. The second answer you can give is objection. Следващия отговор е възразявам.
And an objection is a valid reason, a valid logical reason as to why the proposal does not help us to achieve our vision, mission and aim. Възражението трябва да даде някаква валидна причина, защо това, върху което сега гласуваме, не ни помага да постигнем своите визия, мисия и цел. And the third answer that anyone can give is consent, but with concern. А третият отговор е съгласие, но с някакви съображения. And what consent with concern means is that I'm happy for this proposal to go forward, but I've got a little bit of a doubt. Съгласие с някакви съображения означава, че харесвам идеята да го приложим, но не съм съвсем сигурен. Имам съмнение. So maybe this will become more apparent in the next scenario, because I know you're thinking hard about a scenario where we will not agree. Може би това ще стане по-ясно в следващия сценарий. The beauty and the real mind-blowingly beautiful thing about sociocracy is you actually look forward to objections. Красотата на социокрацията е в това, че всъщност ние търсим възражения. Because an objection is a valid reason as to why you're not going to achieve your vision, mission and aim. So an objection helps you to make sure you don't make a mistake. Възражението е причина да не постигнем своите визия, мисия и цел. So you're actually actively looking forward to objections, because a valid objection helps you to prevent you from making a mistake and helps you to get to your vision, mission and aim in a much richer way. Търсим възражения, защото всъщност те ни помагат да отбегнем решения, които няма да ни приближат до постигането на целта ни. Okay, so for now, I'm going to test for consent. So you've got three possible answers. Consent, object, or consent with concern. И сега правим още една обиколка по кръга и имате право на три отговора. Съгласен, възразявам или възразявам със съображение. Съгласен. I agree. And I agree. But hey, we made a decision. Easy. Взехме решение, лесно беше. It's as simple as that. Толкова просто. Or is it? Do you have a good scenario that we can try? Not really. No? Yeah. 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 На български. Ти ще му продължиш. Добре. Софи, ти разбираш. Добре. Сценарият е такъв, че живееме като общност с вас. И имаме проблем, че не можем да... Там, където живеем, нямаме добър достъп. И аз предлагам да ползваме ком като допълнение към колите, които имаме. Защото зимата нашите пътища много се разкалват и е доста трудно да се придвижваме с коли. Независимо дали искаме да отидем просто в града, да си купим нещо или да правим някакъв бизнес, или просто да отидем някъде по-надалеч при наши роднини, нали ние имаме проблем с излизането от място. И аз смятам, че коня ще помогне и съответно предлагам да го включим и него в излизането от място до асфалта, където ни чакат колите да ни хвалят. Okay, so is everyone happy here to pretend you're part of this community? I mean, two of you are. You're happy to participate? Yes. So, the first thing is we need a clear vision, mission and aim. So let's very quickly try and put something together. So what is the vision of the community? Отново имаме нужда от много ясни визия, мисия и цел и нека бързо да уточним визията на тази общност. In general or just in relation to this field? Изобщо цел или точно във връзка с тази тема? Общата визия. Изобщо визията на общността.
to live ecologically. Yeah, we live in a community where it's just I like in the present, what is the future vision? It's really nice and short. Yeah, we live in an ecological community, in harmony with nature and with each other. And your mission? So what are the strategies you use to actually achieve your vision? Natural materials. Animals. Използваме животни за предвидение. Обаче случая трябва да кажа, че не използваме животни. Да намеря къде е. Ми да ползваме устойчиво решение за... Е, явно, що го предлагам в момента не ползваме животни. To have different opinions. So of course you're saying that we're obviously not using animals. If I'm proposing it to do it now, then we're not just already using it. Alright, so maybe to speed this up, let me see if I can just make some mission statement which is good enough for now. За да ускорим процеса, ще направя, ще формулирам мисия, която да е достатъчно добра за момента. So maybe the mission is to live in as ecologically friendly a way as is practical. Може би мисията ни е да живеем възможно най-екологично, доколкото това е и практично. To live by the permaculture principles of earth care, people care, fair share. Да живеем по пермакултурните етики за грижа за земята, грижа за хората и споделяне на изобилието. To educate ourselves, our neighbors, and anyone else who's interested in how to live in a low maintenance, ecologically friendly way. Да образуваме себе си и съседите си и всеки друг, който се интересува от живот, който иска ниска поддръжка и е природосъобразен. That sound reasonable mission? Добре ли ви звучи? Okay. Good enough for now? Достатъчно добра за момента. Достатъчно безопасна е, за да приводим. So, in sociocracy you'll hear these terms again and again. Is something good enough for now? Is it safe enough to try? В социокрацията много използваме тези фрази. Дали предложението нещото е достатъчно добро за момента и дали е достатъчно безопасно, за да бъде изпробвано. As we mentioned before, to actually get people to agree on something completely is almost impossible. И както вече споменахме, да накараме хората да се съгласят напълно с нещо е почти невъзможно. Because most people want everything to be perfect. Защото повечето хора искат всичко да бъде перфектно. But in sociocracy, what we say is we just want to be able to make a step towards achieving our vision, mission and aim. Но в социокрацията просто искаме да вземем една крачка към постигането на нашата визия, мисия и цел. So rather than trying to create something that is perfect from the beginning, that everyone agrees is perfect, which we feel is impossible, и вместо да се опитваме да създадем нещо, което е перфектно и ще ни гарантира целия път по постигане на целите, we try to make a step in the right direction, which is good enough for now, and is safe enough to try. Опитваме да направим стъпка към нашата, в нашата посока, стъпка, която е достатъчно добра за момента и достатъчно безопасна, за да бъде изпробвана. Okay, so we've got a vision, mission, maybe for the sake of speed we can omit the specific aims. Имаме визия и мисия и за да свършим по-бързо, за да приемем неща по-бързо, може да пропуснем специфичните цели. So let's concentrate on understanding the proposal. So what actually is the proposal? From what I, as a facilitator, heard, is you're proposing to use, because of the state of the road, you're proposing to use a horse to carry things from the park, from basically across where the water is, to your village, and in other words, leaving the car on the opposite side, which allows you to then
go and drive in and out of town. Да се концентрираме върху визията. Доколкото разбирам, визията е да се използват коне, за да се прекуси реката, да се премине част от пътя и да се стигне до колите, които чакат от другата част на реката. And that applies only when the weather or when the road conditions facilitate or necessitate that. И това ще се прилага само когато времето е такова и качеството на пътя е съответно. Okay, so let's just start there as the starting point, and then we'll see how it evolves. So the first thing we want to hear are any clarifying questions. Is there anything that you don't understand about the proposal that you need some kind of clarification so you can understand what the proposal is before you can comment on it? Нека да зададем изяснителни въпроси. Има ли нещо, което не е ясно, нещо, което искате да коментирате, да изясните? No. Какво би станало с коня през останалото време на годината? What are we going to do with the horse in the other seasons? Ти можеш да караш материали, като чакъл пясък за къщата си, можеш, ако това е приемливо за общността, да си уреш нивата с него. Можеш да го яздиш, можеш да си палиш с турамо пушилката за пчелите, можеш да си смесваш турамо с дървата за печката. So you can use the horse in different ways. It can be your friend, or if the community agrees on using the horse as a to bring materials from point A to point B. That's not. I don't have questions. Does everyone in the village need to take care of the straws? What's your idea? For everyone to participate in this. Всички ли ще се грижат, всички ли в общността трябва да се грижат за този кон? Как ще участва? Разбираш ли на български? Да. Идеята ни е да тестваме система, която за коня се грижат хората, които са, им е най-интересно да се грижат за него, т.е. имат вътрешно желание да се грижат за него. A system in which people who want to take care of the animal will take care of it. Всички хора от общността обаче да го ползват, дори тези, които не се грижат за коня. But all of the people in the community will be using the help of the horse, even those who don't take care of it. Но евентуално, когато тези хора, които се грижат постоянно за коня, ги няма поради някаква причина да се грижат, и други хора да се включат в гледането на коня, за да направи това по-възможно и по-свободно ползването на коня и свободното време на хората наистина да бъде възможно, за да могат да ходят някъде, защото иначе хората, които се грижат за коня, грижата за животно е тежка. В този смисъл, че всеки ден ти трябва да му даваш храна, вода и така нататък, зависи от дизайна, който е направен за гледане на коня. Но като цяло, да, смисъл да няма психическо натоварване върху хората, които основно гледат коня, трябва другите хора поне да са съгласни за някакво кратко време да могат да се включат. So as to avoid too much pressure on the people taking care of the animal, other people should participate too. Okay, so with the sociocratic practice, it's always good to try and be as concise as you are in your responses so that the process can continue. So социокритичната практика е много важно да си възможно най-конкретен, точен в отговора си, за да може процесът да протича. So my question is, do you already have this horse? Or is this a horse that you're going to bring into the system? Is it a new horse? Сега ще вкарате в системата нов. Не, аз нямам такъв кон в момента. We don't have a horse at the moment. Sorry.
anyone else to try from? Други въпроси? How could we make sure that the horse and the people taking care of it are watched out for, their mental and physical health is looked after? Как може да подсигурим, че коня е в добро здраве и хората, които си живеят за него, също са здрави физически и психически? Не се предполагам. Я се изясним на български, защото не се разбрах. Смисъл, как бихме подсигурили това, че някой като отсъства и не може да гледа коня, други няма да се претоварят, как самия път няма да го експлоатираме, защото се грижим за него буквално. So, как да бъдем сигурни, че този кон ще здрави хората, които се грижат за него, ще са здрави. И няма това да е непрактично в този смисъл. Здрави в смисъл, че коня няма да ги ритне? Ами не, затова казвам психическо и физическо здраве, защото някой може това да е прекалено стрес. Значи ако цялата наша общност, нали, това ни е общността, решиме, че това е зле за психическото здраве, няма да го приемем. Well, if we decide that it's bad for our mental health, но сега опитайте се да влезете в филма, че вие сте в едно поле, където примерно тук от кръга само Тошко и Ракеш не са били. Тошко е бил. И всъщност ти си в едно поле, където... Окей, извинявам се. Опитам само да му говоря на него, защото той не е бил. Говорям за почивка. Добре, малко по-дълбоко във филма. Там ти си на място, където нямаш километри и половина достъп и ще изпиташ много по-голяма психическа болка от това да нямаш коня, отколкото да го имаш. You're in a place where it's too far away and it's much more pain not to have the horse. Okay, so... Окей, и това. Ама това на следващото кръг. Ще трябва кон за да го построим това. Окей, so as a facilitator, probably what I would do here is, having heard all of this, I would start thinking that this proposal needs a lot more thinking through before we can actually make a decision. Фасилитатор, смятам, че това предложение трябва много да се преработи преди да пристъпим до взимане решение. So if this was a real meeting, what I would do is I would say that those of you who are really interested in this need to have a separate process, which is a vision building and a proposal forming process. Фасилитатор, бих предложил тези от вас, които наистина се вълнуват от тази тема, да си направят отделна среща, на която да построят визията и мисията. And in that proposal forming process, everyone has a say in how is looking at what the problem is and making suggestions as to how they feel they can solve this problem. И в този процес всеки може да даде своето мнение за проблема и да даде предложение как той да се разреши. And that problem could include a horse solution, or it could include something completely different. И това решение може да включва взимането на кона или пък може да е съвсем различно. So by having a proposal forming process, what we might find is that there's actually a more appropriate or a totally different solution that may actually solve this problem in a better way than the currently proposed proposal. И в този процес може да открием, че има друг начин, който може би ще е много по-добър от това да използваме кон. Друго решение може да открием. But it may also identify that actually this proposal really is the strongest proposal. Но може да се окаже, че това предложение е най-доброто. But I would suggest that that's a separate process and it's actually going to take quite a long time for us to actually get there. So for the purpose of this meeting in this workshop, maybe we'll take a slightly different tack and we'll try to test the consent, knowing that we're probably not going to get consent.
но този процес ще отнеме много време и за да може тук да покажем какво се случва, нека да направим един кръг отново, като знаем, че не всички ще се съгласят. So we'll just follow to see how this proposal, how this process takes place. И нека да видим как ще протече процеса. Демонстрираме. So, as facilitator, I can read the proposal or I can ask the proposer to restate it, but just for quickness, I'll restate it for now. Като фасилитатор мога или аз да кажа отново предложението, или пък човека, който го е отправил, той да го каже, но за да се побързи, ще го кажа аз. So, and hopefully I'll get all the facts right, maybe I'll miss a few, but the proposal is to get a new horse, bring a new horse into the community, which is taken care of by everybody. The horse also will be useful for other things other than just carrying things across the road. Предложението е да караме от системата кон, който да използваме, но не само за да ни пренася, може да го използваме да пренася материали по други начини и всички ще се грижат за този кон. Is there anything else? So it has several functions, but one of which is helping to, when the weather is bad, it's a way in which you can bring materials and carry people across a particular part of a road which is not accessible by cars or on foot. Коня има някаква функция, една от тях е да пренася хора или материали, особено когато времето не позволява и условията на пътя не позволяват. So what I'll now ask for, so we've done a clarifying round and we've found out some more information about the proposal. So now we'll do the second phase, which is to get a quick reaction. And again, a quick reaction. So this is maybe three words. И втората стъпка е да минем отново по кръга с бързи реакции. Една, две, три думи. And the purpose of this quick reaction is just to get a sense of how are people feeling about this proposal. Is everyone feeling, wow, yeah, great? Or is everyone feeling, oh, no, not quite, don't really like this. So it's just to get a sense of where we're at this particular stage before we test the consent. И целта на това е просто да усетим как всеки от нас се чувства спрямо предложението. Дали всеки са ентусиазирани, да, това е нещото, или пък никой не е сигурен, всеки има някакви съмнения. So, quick reaction, starting here. Quick reaction for me. Готино. Готино, да? Yeah, good. I'm not so sure. Good idea, but needs a bit of thought. Добра идея, но трябва да се обмисли отново. Не съм сигурен, не съм убеден. Not sure. I like the idea, but I don't know if it will work in reality. Харесвам идеята, но не знам дали можем да я приложим в действие. Okay, so as facilitator, I know that this is unlikely to be consented to, because there's still some nervousness around this. So now what we'll do is we'll test for consent and I'll just show you the process and maybe we'll have one iteration of trying to find out what people's objections are to see if we can come to some kind of quick decision, but we won't see it right away through. We'll just do it just to show you how the process works. Като фасилитатор усещам, че няма да постигнем консенсус, но ще тестваме, ще направим опит да постигнем съгласие. So, I'll test the consent. So again, there's only three answers. What are the three answers? Ще тестваме, ще направим опит да постигнем съгласие. Има само два отговори, какви бяха те? Three valid answers. What are they? Consent. Съгласен съм. Objection. Consent with concern. Fantastic. So again, I'll start here. Да, съгласен съм с резерви. Consent with concern. I object. Consent with concern.
Съгласявам се с резерви. Ай, някакъв Се съгласявам с резерви. Окей, in this particular case, there are two people who objected, so this proposal does not go through. If they... В този случай двама човека възразиха, така че това няма да се приложи. If they had consented with concern, then the proposal still goes ahead. Ако вместо да възразяват имаха възражения с резерви, тогава ще да продължим с процеса. But because we had two objections, the proposal cannot go ahead until we resolve the objections. So I'm going to first find out from, first find out what your objection is. Но понеже те имаха възразения, не можем да продължим с процеса и затова първо ще разберат какво беше неговото възражение. В момента да се биха почти всички ние около нас, за който ще бъде много трудно за места. Това да започнем под края. Аз лично съм се занимавал с кони и не съм сигурен в себе си в грижите за живот. Actually, I've taken care of a horse before and I'm not sure we can deal with it. I have experience and I'm not sure. So, as facilitator, if I'd heard only the first objection, that it's about protecting the fields, then I would probably make a suggestion, well, how about if we do this from next year? So then we can design where the horse actually goes through, etc. But because of the second part of the objection... Като фасилитатор, нали, чух възражението, че със смисъл за нивите, за сетите ниви, затова бих предложила, защо да не приложим това предложение от следващата година, когато ще направим съответния дизайн на мястото и това няма да е проблем. So the second part of the objection was, having looked after horses, I don't feel we have the skills or the time and energy to actually be able to take care of the horse. Have you, okay, so he has taken care of horses. Yeah. Okay. Yeah, that's what I meant. So, as someone who has experience of taking care of a horse, you don't feel that you have the capability between you to actually truly take care of the horse. Следващото възражение беше, че като човек, който се занимава с коне, не си убеден в възможностите си да се занимаваш с това. So that is probably a really good reason as to why you really need to think this proposal through. So if in the proposal forming process, this is where you would start to look at more creative ways. Well, what is it that we would need to do in order to take care of the horses? What skills do we need? How many people do we need? What facilities do we need? And then you can start coming up with ideas around that. Това е добра причина, за да се преразгледа предложението. И когато преразглеждаме, трябва да изясним какво е нужно, за да се отглежда кон, какви сгради, какво друго е нужно. And you can start to see, are ideas actually coming up? Are those proposals actually realistic, or are those proposals not realistic at all? И когато идеите започват да изплуват, можем да преценим дали предложението е реалистично или не може да се приложи. And that will then help to form the final proposal. И това ще ни помогне да формулираме крайното предложение. Let's say, in this particular case, we're not going to go into that. В нашия случай няма да направим това. So now I'm going to ask what your objection was. И да попитам за твоето възражение. I think there's too many details that are not clear. Казва, че има твърде много детайли, които не са изяснени. About who will take care of the horse, who will use the horse but not take care of the horse. Кой ще използва коня, кой ще се грижи за коня, кой ще го използва, но няма да се грижи за него. And I feel that if it's not equally shared in the end, we will have bad feelings about this. И смятам, че ако не си разпределим грижите, задълженията по-равно, в крайна сметка някой няма да остане доволен. Okay, great. So again, as facilitator, I hear in there a lot of nervousness about the clarity of the proposal. So again, in the proposal forming process, which as I say would be done as a separate process, that's where you'd start to get that kind of clarity. Да усещам, че не е изяснено предложението и в
процеса на оформяне и формулиране на предложението, трябва да постигнем тази яснота. And in that proposal forming process, probably what would come out of that is that there should be a team who takes care and has very, very clear responsibility for taking care of the horses. В процеса на формулиране на предложението трябва да е ясно кой ще има отговорността да се грижи за коня. And in that proposal, you'll probably clarify, well, who is this team? How do they take care of it? How do more people get into this? You know, is that a team that is all year round? Is it just for 1 year and then a new set of people take it on next year? All those kinds of details should be part of the proposal forming process. В процеса по уточняване на предложението трябва да се уточнят тези детайли. Кой ще е в групата от хора, които се грижат за коня, дали тази група ще е от фиксирани хора през цялата година или пък ще има някаква ротация. Всякакви такива детайли трябва да се уточнят. So as a facilitator, I'd probably say at this moment we've kind of hit a stalemate because there's no, or not a stalemate, but we've hit a point where we need so much more clarification that clarification needs to take place using a completely separate process. Once that process has happened and then everyone is much more clear and has much more clarity about the proposal, then we can come back and test for consent. Като фасилитатор казвам, че сме стигнали до точка, в която има толкова много неяснота, толкова много неясни неща, че трябва да изясним цялата работа в отделен процес. И след това вече, като имаме ясна визия, да минем отново. Okay, but what I'd like to propose now is to say thank you very much for this experiment. And I was going to say, any questions for the last 15 minutes before we have our break, which is going to be at 8 o'clock for 15 Swiss minutes. Didn't we miss out on the first principle, taking care of birth? Because we didn't say that there is going to be a female horse. Do you think the horse will be okay without having a partner? Well, again, that's something that will come out through the proposal forming process. So the proposal forming process is fairly simple. Това ще бъде разгледано в процеса по формулиране на предложението. Where everyone looks at what the problem is, and so you very, very clearly state what the challenge and the problem is that you're trying to solve. В този процес всеки разглежда какъв е проблема и какви са предизвикателствата. And then everyone has the opportunity to bring in ideas such as this. What possible solutions could there be? И всеки има възможността да изкаже своето мнение и да изрази възможни решения. You then start to have a process which then takes all of the problems, starts to look at all the possible solutions and starts to put those solutions together to start making connections. И тогава имаме всички проблеми изредени, имаме всички възможни решения изредени и почваме да правим връзка между, да групираме възможните решения. And especially if you are permaculture, if you're trained in permaculture, the first thing you'll do is you will run all of those proposals through the ethics of permaculture and the principles of permaculture. С пермакултурата първото нещо, което ще направите, е да прегледате тези предложения, тези решения през призмата на етиката на пермакултурата. So you'll look at the needs of the people, you'll also look at the needs of the horse. Ще следите за нуждите на хората и за нуждите на конищите. You look at what are the inputs required to take care of the horse? Ще прегледате какво е нужно, за да се грижим за конищата. And what are the outputs that a horse then gives you? И какво в замяна ви дава конищата.
and you look to see how you can use, how do you meet the needs of the horse, whether it's food, whether it's shelter, whether it's care and attention, whether it's a female horse. Търсите начини да посрещнете, да задоволите нуждите на коня, като подслон, като храна, като кобила. And you look to see, can you meet those needs in an environmentally friendly way? И ще търсите начин да задоволите тези негови нужди, но по природосъобразен начин. Can you meet those needs by resources that you already have on your land or skills that you have in your community? Можете ли да се грижите за кончето с ресурси, с които вече разполагате на вашата площ и с умения, които имате в общността? So you'll be looking at how do you minimize having to bring resources in to take care of the horse from outside. Ще се стремите да минимизирате внасянето на ресурси отвън. That's one of the most basic permaculture principles. Това е един от най-основните принципи в пермакултурата. You'll then look at all the outputs that the horse provides you. След това ще прегледате всички услуги, които коня може да ви предложи. And you look at and you run through the principles to see how is it that you can most creatively make use of all of the resources that horse gives you. И пак през призмата на принципите откривате най креативния начин да използвате потенциала на коня. And having gone through that process, hopefully you would have resolved and thought through and worked out very, very creatively as to and basically analyze how sensible this proposal is or not. И когато преминете през целия този процес, вероятно ще сте преценили колко природосъобразно е това. So it's very, very systematic. Много систематично е. And it's very, very logical. И много логично. But it's incredibly creative. И много творчество. And hopefully, once everyone's gone through that and understood all the pros and cons and all the requirements, it becomes very clear collaboratively as to what the right decision is. И се надяваме, че когато всички сме преминали през този процес, всички сме видяли предимствата на достатъците, всеки един от нас е наясно с целта. So what you're doing is you're taking emotions out of the process and you're working with logic and reason. Отнемаме емоцията, махаме емоциите от процеса и влагаме логика. There is a place for emotions in sociocracy, but in terms of decision making, it's on logic. Но когато става дума за взимане на решения, те се основават на логика. So there's a place where you can bring emotions into the creative side of how you look at proposals. Емоциите може да използваме, когато създаваме творчески начини за формулиране на предложения, решения. But ultimately decisions are made purely based on rationale and logic. Но решенията се взимат основани на логика и рационалност. So, are there any other questions? Имаш ли опит с социокрация и с взимане на решения и с колко големи групи? Shall I answer that really quickly? So, yes, I've implemented it in about 4 different projects. Да, прилагал съм го в около 4 различни проекта. The smallest project being around 12 people. Най-малкият, от които беше с около 12 човека. And the largest project being around 40 people. А най-големият проект беше с около 40 човека. Okay. So you said at the beginning maybe thinking that 10 or 20 or 100 people, I'm finding it hard to imagine how 100 people could agree on anything. So then my second question is, what if people keep proposing things but every time there's an objection and they've never resolved that, is there sort of like a backup sort of strategy to kind of get around that, to get something moving off the ground? Трудно ми е да си представя, ако става дума за 100 човека, как може това всъщност да се приложи, защото възможно е винаги във всеки един кръг някой да има някакво възражение, всъщност има ли някаква стратегия да прескочим това, как се процедира?
Okay, so one of the most fundamental things that I haven't mentioned so far about sociocracy is exactly what you brought up. Едно от най-основните неща, които още не съм споменал за социокрацията, е точно това, което ти сега споменаваш. So when a group gets too large, когато групата е твърда голяма, it makes sense that you then start splitting the group up into very distinct areas. Логично е да разделим общността на групи с ясни ограничения. So the way in which I start my projects is I start with all of the key people, which is typically, in most projects, you normally don't have more than 5 to 15, 20 people as your pioneer, your first starting group. Започваме с най-ключовите хора, с пионерите. Кръг от пионери. So you start with a pioneer circle, in which case everyone makes decisions about absolutely everything. И в този кръг всеки взима решение за абсолютно всичко. But as this grows and as the decisions need to be more and more fine-tuned, но когато... So as the number of people in the group grows, or as the decisions need to be more and more specific, но когато броя на хората нараства или пък сложността на решенията се увеличава. So, for example, one of the projects I've started this in is we're looking at how to bring education of permaculture to children. Например, в един от проектите, в който съм работил, търсихме начини да да приложим пермакултурата в образованието. And as part of this project, we are or a group of people are looking to write a funding proposal to get some money from the European Union to help us kickstart the project. Този проект трябваше да напишем проект, с който да спечелим спонсорство, за да започнем цялата работа. My personal opinion and my personal politics means that I really do not like projects to be funded from outside. Моето лично усещане е, аз не харесвам проекти да се спонсорират отвън. And I have absolutely no interest in understanding or getting funding from outside sources. И нямам никакъв интерес да получавам спонсорство от външни източници. So I'm absolutely totally bored and I really don't want to hear about how they're going to do it. I don't want to hear about finances, I don't want to hear anything about that. Не искам да слушам за финанси. But what I do want is I do want to be involved in how the project evolves and how we ensure that we deliver what we're all passionate about delivering. Но искам да следя развитието на проекта и да следя начина, по който той ще постигне целта си. Следващия кръг е кръг, който намира финансовото спонсорство. So the pioneer circle says, okay, we recognize that you're having so many meetings and making so many decisions about finance and about funding, and I really don't want to hear any of that. I don't want to be part of that. So we, the pioneer circle, create a vision, mission and aim of how a sub-circle, which specifically looks at finance and funding, how you run. We'll tell you what you can and what you cannot. We give you your remit. Ако в кръга от пионери хората не се интересуват от финанси, не искат да се занимават с това, те могат да обособят друга група от хора, които ще са кръга на откриването на спонсори. И те, пионерите, ще формулират визия, мисия и цел за тях и ще им кажат какво трябва да направят, какво трябва да постигнат, как да го направят. Yeah, we then let someone... We then elect someone from this pioneer circle to be what we call an operations manager or
There's all kinds of different politically correct terms, but someone who basically represents this circle, but sits in this circle. И между хората в кръга пионери ще изберем един, който да управлява процеса, един човек от този кръг, който всъщност ще е част от този кръг. So in other words, whatever decisions, whatever discussions happen in this circle, the person who was elected into here from here ensures that the vision, mission and aim that was created here is being upheld. И човекът, който е избран от пионерите и е част от кръга, от този кръг, следи за изпълняването, следването на визията, мисията и целта. So they basically ensure that the vision, mission and aim is always being met in all the decisions that are being made here. Този човек следи визията, мисията и целта винаги да бъдат следвани при всяко едно решение, което взима кръга. But equally, what we also need to make sure is that in this circle, the views of this circle are also represented. Но трябва също да следим в този кръг да има репрезентатор, който да представя визията, мисията и целта на този кръг. So someone from this circle is elected by this circle to come back into here so that every meeting that this circle has, they make sure that the needs of this group are represented. От този кръг бива избран човек, който присъства в кръга на пионерите и участва в следи за това във взимането на решенията, визията, мисията и целите на този кръг да бъдат уважени и следени. So this way we ensure that the vision, mission and aim of this group is upheld and the vision, mission and aim of this group is upheld and both groups have two-way communication to make sure that both groups are working collaboratively. И по този начин можем да следим за спазването на визията, мисията и целите на този кръг и за визията, мисията и целите на този кръг. И заедно и го правим заедно. So, as the project evolves, we'll then start moving into a phase where we'll actually start collecting data for, you know, how to teach children permaculture. И когато се развива процеса, ще започнем да събираме данни за това как да обучаваме пермакултура. So maybe we'll need a team of, I don't know, what can we call it? Maybe a group that collects data. Let's say editors, or what's a better word for people who collect information? Researchers. Researchers. И създаваме още един кръг от хора, които ще търсят информация за това. So we have a research circle. Within that group, there may be, actually let's call it content circle. That makes sense to me. A content circle. Нека да го наречем кръг на съдържанието. So initially the content circle all works together, looking at how they're going to create content. Хората събират информация и търсят начин да създадат съдържание. But maybe as that group gets bigger and bigger and bigger, you may realize that actually not everyone wants to be in the same meetings. Но когато броя на хората в кръга нараства, може да се окаже, че не всеки от тях иска да участва във всяка една среща. And you may need to create two separate groups, one which specifically goes out and does research. И тогава създаваме отделна група от хора, които излизат и правят проучвания. And you might also need a second group which looks after all the editing and the publishing. И втора група, която се грижи за редакторството, за редактирането и за публикациите, за издаването. So the vision, mission and aim for
The content circle is created by the pioneer circle. Визията, мисията и целите за кръга, който набира съдържание, са създадени от кръга пионери. A member of the pioneer circle is elected as the operations leader of this group. Член от кръга на пионери е избран като операционен лидер, управител в този кръг. Someone from the content circle is elected to represent the content circle back in the pioneer circle. И някой от този кръг е избран, за да представлява целите на този кръг при пионерите. And the same process here happens. So someone from the content circle heads up and it becomes the operations leader in the research circle. Същия процес наблюдаваме надолу. And so on and so forth. For example, the person from the research circle, they have to go every time in the meetings to the content circle, or just when they have something specifically to report? Хората от кръга на проучващите всеки път ли трябва да участват в срещите на хората от по-горния кръг? Whenever there is a content circle meeting, the representative and the operations leader should be there. Всеки път, когато има среща на този кръг, репрезентатора и And the operations leader. И човека, който управлява процеса, трябва да присъства. If they're not there, then how are they going to ensure that whatever decisions are made in this group are honoring what the needs of this group? Ако те не присъстват, няма как да следят за това визията, мисията и целите на този кръг биват уважени. So this process continues, and so you keep splitting your group down into really distinct groups. So also, maybe you might need a technology group, so a group that looks after how you hold this information in a database. И този процес продължава и се получават все повече и повече групи, обособяват се, и може би следващата група ще бъде група на IT специалисти, които да гледат да се лечат Okay, parents time, let's go. okay, we'll wrap this part up. So basically you create all of these sub-circles to hold information, but the important thing here is that information keeps flowing. And any decision that affects any group, that group has to be involved in that decision-making process. Групите са нужни, но важното е, че при всяко вземане на решение трябва да има представители на съответната група. So I'll just very quickly give a little bit of the history or one anecdote from how it started, which will explain that. И първо ще минем през историята на това е нашия един вид. Then we'll take our 5 Indian minute break. So, back in the 1960s, there was an electrical engineering company called Enderberg Electronics. През 60-те години на миналия век имаше компания, която се занимаваше с електроника. Which was basically a failing company. The company was about to go bankrupt. И компанията всъщност вървеше към провал, щеше да банкрутира. The person who took it over decided to try and implement sociocracy into the company. Човека, който започна да управлява компанията, реши да въведе, да приложи социокрация. The management group and the administrators who looked at the business identified the weakest point in the group, which is the welding department. Управителите и администрацията идентифицираха най-слабата точка, която беше заварчиците. And they decided that they needed to sack and basically sack everyone in the welding department and close it down. И решиха, че трябва да уволнят всички и да затворят този отдел на заварчици. But because they implemented sociocracy, because that affects those people in the welding department, they have to have a say in their own sacking. Но понеже използвам неволно социокрацията, хората, заварчиците, имат право да се изкажат по въпроса с уволнението си. So this question was put to the welders, how do you feel about being sacked? Or
Yeah, let's discuss this. So they were told this is the situation, this department is losing so much, hemorrhaging so much money, and so we cannot afford to let it go. And in order to make sure that everyone else still gets a salary, your department needs to be disbanded. Казали им, не са да стоят така, че просто губим много пари от вашия отдел и за да може всички останали отдели да си получават заплатите, ще трябва да закрием вашия отдел. And they made this proposal. Направили това предложение. And asked for consent. И направили, нали, минали през кръга, за да постигнат консенсус. And consent, not consensus. Съгласие, за да постигнат съгласие. There's a big difference between consent and consensus, which maybe we'll come on to later. So in this process, one of the welders said, how about, instead of giving us money to leave the company, if you were to use this money you're going to give us to invest in and train us to be salesmen, maybe we could sell your products. But maybe we can change our vocation, we can sell our products. И съпарчиците предложили, вместо да ни изплащате обезщетение, защото ни уволнявате, какво ще кажете да вложите тия пари в обучение, да ни обучите да станем търговци и ние може да продаваме продуктите, които правите. So half of people, in the end this was accepted, half of people took their redundancy money, half of people took this money and used it to get trained on how to sell products. Това предложение било прието и половината от хората взели парите от обезщетението и си тръгнали, а другата половина използвали парите от обезщетението за обучение. Now because these welders, they knew their products inside out and they were really passionate about what they did. И понеже тези заварчици наистина познавали това, което продукцията и били много така запалени по това. When they went out to see their clients, their customers, they could talk so passionately about their products. And not only that, but they could explain if a company had some other idea, they said, oh yes, we can do that, we can just have to do it this way. And so they brought so much more richness to the sales process. И когато заварчиците предлагали продукцията, били толкова запалени по това, което предлагат, толкова добре обяснявали, нали, правили добри продажби. Освен това, ако клиента, на който предлагат нещо, имал някакво друго желание за друг продукт, те казали да, може да го постигнем това. И всъщност компанията се разбила и обогатила. And because they brought so much richness to the sales process, they got so many sales that all of a sudden they had to start the welding department again. Понеже се справили толкова добре с продажбите, толкова обогатили този процес, продажбите скочили много и в крайна сметка отново трябвало да открият отдел на заварчици. So, and the company is still up and running today. И компанията още съществува днес. So the key point of this story is that that decision would never ever have been made, and that welding department would have been disbanded for good. And in order to re-establish it again with new people would have been really difficult. Ако социокрацията не беше приложена, това решение никога нямаше да бъде взето и щеше да бъде закрит изцяло отдел на заварчици. И след време, ако трябваше отново да се открие такъв отдел, това щеше да коства много. But because that decision had come through from the ranks, it would not have come from management, but it came from the bottom up, because the people involved in the process were allowed to express themselves and creatively find a solution. И това решение не е дошло от управителите отгоре, а е дошло от хората, които са долу по стълбицата. I think we'll end it there. We'll take our 5 Indian minute break. Нека да си направим 5 минути почивка по индийски. As you can probably tell, I haven't planned this at all. Вероятно си речи, въобще не съм планирал нищо. I'm kind of running on empty fuel at the moment, so I'm just about keeping going. But this is something I'm really, really, really passionate about.
Но наистина съм много, имам огромна страст за това, много съм посветен. So we'll have one more burst of energy, see where we go. It is last session. И да видим с последната енергия, която имаме, до къде ще стигнем. So right now what's feeling right to do is rather than go back into this controversial thing that I was thinking that maybe I might do at the beginning. И сега, вместо да пристъпим към осъществяване на това, което първоначално си мисля да направим. I think I'll change tack and maybe just it feels like I haven't really given you a big enough picture about what a sociocracy is. So I think what I'll do is I'll start to paint the picture of what sociocracy is. And then we can go into question and answers. Ще сменим тактиката и ще ви дам повече информация за социокрацията, защото усещам, че не съм ви обрисувал достатъчно добре цялостната картина. Та ще ви обясня някакви неща и след това може да зададете въпроси. So, okay, what did anyone learn from this morning's this earlier session? What kind of principles kind of came out? Какво научихте от разговора ни? Какви принципи можеха на яда? На български път. Добре, аз малко закъснях да не се честно. Това, което знам предишно за социокрацията, мен ме впечатлява това нещо, че е отива отвъд консенсуса, т.е. когато някой не е съгласен с нещо, не може просто да не се съгласим, трябва да има експертно несъгласие. Тоест, трябва да има експертно контрпредложение на това, с което не е съгласен. So I was a bit late, but I have read about sociocracy. And what I understand is that if somebody disagrees, they have to have a expert disagreement, like to suggest something. И това е свързано с тези кръгове, в които се гради тази експертиза от хора, които имат експертност да участват в определения кръг. And this has to do with those circles where people, expert people take part. Да, или тези, които се интересуват по някакъв начин могат да допринесат за това нещо. People who are interested in this thing or in some way can contribute to it. И те са ангажирани в целия процес. В някакъв начин има трансформиране на информацията между различните кръгове до общото взимане на решения като цяло в организацията или в общността или. And they're engaged in the whole thing and there is communication between the circles. Okay. So yeah, so basically, fundamentally, sociocracy is about decision making. Социокрацията е за взимане на решения. And the decision, and basically people form around an issue. И хората се събират около даден проблем, когато има разногласия. So when there's an issue, people come together and look for solutions. Когато има проблем, хората се събират и започват да търсят решения. And in this case, this is what people are trying to achieve is to teach permaculture to children, or to see how can they bring permaculture ethics and principles and way of living, way of thinking to children. И в нашия случай проблема е как да бъдат обучавани децата на пермакултура, как да им внушим принципите на пермакултурата. And as we've seen, in order to make decisions, the bigger the group, the longer it takes to make decisions. И ясно, че когато взимаме решения, колкото по-голяма е групата, толкова по-дълго време отнема стигането на решение. So to make more and more refined decisions, we split into subgroups. И за да взимаме по-добри решения, разделяме групите на подгрупи. Each group has a very, very, really clearly defined limits as to what their remit is, what is their what's their area of interest? Всяка група има точно определени граници, но съвсем ясно е какви са техните интереси. But if a decision made in one of these groups affects somewhere another group, so for example, if the content circle wants to do something that has a financial implication,
Но ако един от кръговете иска да направи нещо, което засяга друг от кръговете, например хората от кръга, който търси съдържание, иска да вземе решение, което ще засегне хората, които търсят спонсорство. So the before the decision can be consented to, the because there's a financial implication, the finance team has to be involved in that decision-making process. Преди да бъде взето решението, понеже ще бъде засегнати и финансовата група, финансовата група трябва да вземе участие в вземането на решение. And so the flow of information goes back to the pioneer circle, and in the pioneer circle it's discussed. And because you've got this representative, and you've got this, because you've got this representative, when that information flows up to here, that representative will respond to say, aha, this is an implication to the finance circle, so I need to bring it into my group. Информацията тече към кръга от пионери, и понеже в кръга от пионери има представител на кръга от търсещите спонсорство, те разбират за това, което предстои. So information flows through the system very, very efficiently. И така информацията протича през системата много ефективно. I say ultimately one of the biggest fundamental principles is if a decision or whoever a decision affects, they have to be involved in that decision-making process. Основен принцип е, че ако се взима решение, което касае даден човек, дадена група, този човек трябва да участва в взимането на решението. Okay, so was there anything else that anyone noticed about the process or anything interesting that people saw about how Socioxy makes decisions? Какво друго за процеса забелязахте? Какво интересно забелязахте? Много интересно как се преценява, когато няколко човека имат мнение против дадено решение. Ако група от 10 души и 2 са против, това непременно значи ли, че трябва да се отхвърли решението? It's interesting for me how, if it's a group of 10 people and 2 object, does this mean that you want to take the proposal? Okay, so if anyone objects, you have to listen to the objection, and if it's a valid objection, then the process can't go ahead. Когато има възражение, трябва да изслушате възраженията, и ако те са валидни, ако имат стойност, не може да продължите. Okay, so if there's some validity to the objection, there's so now we need to decide, well, what is a valid objection? И трябва да уточним какво е стойност на възражение, валидно възражение. So a valid objection is a rational, logical reason as to why the proposal does not help us to achieve our vision, mission and aim. Възражението е валидно, когато има дава рационална и логична причина, че това, което предприемаме, няма да ни доближи до постигане на нашите цели. Remember, objections are a gift. И помнете, че възраженията са дар. It's something to look forward to. И те са нещо, което търсим. Because if it's a valid objection, it's an opportunity to save you from making a mistake. Защото ако има стойност възражението, това означава, че то ще ни спаси от допускане на грешка. So maybe it's good in this point to go into the difference between consent and consensus. Може би трябва да уточним каква е разликата между консенсус и съгласие. Okay, so the difference between consent and consensus is that consensus, if you really analyze it properly, the power in consensus lies in the hands of one person. При консенсуса господства, има глас един човек, една фигура. And that one person is the person who has the power of veto. И този човек има също и правото да наложи вето. So if 100 people agree with a proposal and they really like it, but one person has a veto. И ако 100 човека са се съгласили за нещо, но има един човек, който има правото да наложи вето.
then that person can block the whole proposal. Този човек може да блокира цялото предложение. That person doesn't have to have a rational reason as to why he's blocking the proposal. Не е нужно този човек да има истинска причина да блокира предложението. It could be that they have some personal interest and it there could be some personal reason as to why they just don't want that to happen. Може би не искат нещо да се случи по лични причини. So they're not necessarily thinking about the overall group, the benefit of the overall group. They may be thinking about something that's very selfish. Тоест този човек не задължително следи за общия интерес, може би иска да постигне просто личен интерес. So in consensus, the power lies in the hand of one, whereas in consent, the power lies in rationality. В консенсуса силата я притежава само един човек, а при съгласието силата е в рационалността. So the only valid reason as to why a proposal can be stopped is if there's a valid rational reason. Has nothing to do with emotions, has nothing to do with whether I like you or not, has nothing to do with anything with if I've got a vested interest, and my vested interest is something that is not in line with the vision, mission and aim. If I come in with a proposal, an idea that actually I want everyone to go in another direction because it's going to suit me personally, that can't happen in a sociocratic process. В социократичния процес не може един човек да промени курса на цялата общност, защото поради причина да извлечем каква лична изгода. Това не може да се случи в социократията. I can't bring in personal process because the only valid objection is if it stops us from reaching our communally, collectively agreed, consented to vision, mission and aim. Не мога да намеся личните си интереси, защото единственото валидна причина за възражение е ако предложението не ни води към осъществяването на нашите цели. If I want to change the direction of the group, I have to get the consent of everyone in the group that we actually change our vision, mission and aim. Ако искам да променя посоката на общността, трябва да получи съгласието на всеки един член и да променим нашите визия, мисия и цел. Which is possible. Което е възможно. And another basic concept of sociocracy is what you're looking to do is you're looking to make that first step towards achieving your vision, mission and aim. И основното нещо, което правим в социокрацията е искаме да направим първата крачка към постигането на визията, мисията и целта. So when you start a project, you're looking at what's the safest thing that we can do that's good enough for now, that's safe to try, that helps us to get towards where we want to go. И когато започваме проект, търсим най-безопасното нещо, което може да приложим и което е достатъчно добро за момента, да го приложим и да видим какво се случва. We're not looking to create an absolute perfect proposal right from day one. Не искаме от самото начало да имаме абсолютно перфектното предложение. So you make the first step and then you analyze. You see, well, let's get some feedback. Is this actually taking us in the direction that we thought it was going to take us in, or is it, or are we having some kind of other effect? Правите първата стъпка и след това анализирате дали това нещо, тази стъпка ни води към осъществяването на нашите цели или ни отдалечава от тях. And that's why every single decision, every single proposal, or every single policy that is made has a time limit. И затова всяко едно решение, което се взима, политика, която се приема, си има ограничение във времето. So the proposal is always, okay, so here's a proposal and I propose that this we do for the next 6 months. Имаме предложение и аз предлагам да действаме спрямо това предложение в следващите 6 месеца. And in 6 months time, you then have to review and get feedback on whether the proposal or whether the policy and the actions were actually working or if you need to upgrade it or change it, and so everyone has the possibility to basically evolve
that decision or that process. И след тези 6 месеца трябва да се преразгледа предложението, да се анализира и всеки да се прецени до къде ни е завело и всеки един може да даде своето предложение как да се подобри, да се развие. So sociocracy is it's like nature. It's based on the principle of how nature tries something, if it works, carry on doing it. If it doesn't work, adjust, change. Социокрацията действа като природата. В природата нещо се случва, ако работи, ако действа добре, природата продължава да го използва. Ако не, не го използва повече, не го прилага повече. So the organization, the group, the community constantly evolves and adapts to its environment. И организацията или общността, групата постоянно се развива и се адаптира. So once you've started a process, you may have a really clear vision, mission and aim. И може от начало да имате наистина ясни визия, мисия и цел. But when you actually start it, you realize, oh my god, we missed this out. Но когато започнете да прилагате тези неща, може да се окаже, че сте пропуснали нещо. Or having tried something, you think, oh my, wow, we could do that, that's even better. Или прилагате нещо, опитвате нещо и после ви идва идея, че ами всъщност може да опитаме нещо друго, то е още по-добро. So what you consider to be your vision, mission and aim at the beginning, now, no longer, or now you've evolved it to be even better than what you originally thought it would be. И се оказва, че визията, мислята и целта, което сте имали от начало, ги развивате и ги подобрявате и те са много по-добри вече. So even the vision, mission and aim has a time limit. И дори визията, мисията и целите си имат времево ограничение. And so you're forced to periodically keep evaluating the vision, mission and aim to see, well, can we evolve it, can we move it, do we need to move it in a different direction, or is it still good enough for now, safe enough to try? И се налага на интервали във времето да преоценявате, да преразглеждате визията, мисията и целта и да преценявате дали са достатъчно добри, дали трябва да промените нещо. So another analogy to try and understand this is if you imagine when you're starting to first learn to ride a bike. Още едно сравнение. Представете си, когато за първи път сте се учили да карате колело. You don't try to make it absolutely perfect. You don't go and study physics and human anatomy and everything to know exactly how you ride a bike. Нямате претенцията да започнете абсолютно подготвени, не изучавате физиката и човешката анатомия предварително. You get on the bike and you try and you fall off. Качвате се, опитвате, падате. You get back on the bike and you fall off the other side. Пак се качвате, този път падате на другата страна. You get back on the bike and you kind of, yeah, kind of okay. Качвате се, почвате да се потушкате. And then something else, you hit a rock and bang, oh no, falling over again. So you keep evolving your strategy. Okay, how do I, yeah, don't ride over rocks. Don't make your front wheel go into a drain and get stuck. Да не, колелото ми да не попада в канала, за да не се... And time by time you kind of evolve your process, you evolve how you ride a bike, and you evolve your understanding of how to do it, and before you know it, you're riding with no hands and everything's confident and everything's wonderful. И с времето стратегията ви се развива и преди да се усетите, вече може да карате без ръцете. But you've adjusted, you've constantly learned and adjusted to understand how to do it as efficiently, as best as possible. Но сте се адаптирали, пренагласили сте си на стратегията, докато не откриете най-добрия възможен начин. So a sociocratic business or a sociocratic community does exactly the same. You take the first safe step that's good enough for now, safe enough to try, evaluate. Социокрацията, дали в бизнеса или в общността, прави абсолютно същото. Правите първата стъпка, която е достатъчно добра за в момента и достатъчно безопасна, за да се приложи. И преценявате след това. And as long as it's safe, as long as it's working, you keep going along that path. И стига да е безопасно и наистина да работи, да действа, продължавате по същата пътека. As soon as you realize, there's maybe a better way, as long as everyone agrees that this other way is better, you change.
Но ако разберете, че има и друг начин, по-добър, стигат всички от общността да са съгласни с това, може да приложите някаква промяна. So you evolve, but the most important thing is you evolve in such a way that everyone gives consent to this evolution. Развивате се, еволюирате, но по такъв начин, че всеки един да е съгласен с промяната, развитието. Okay, I saw a hand going up at the back. Was there still a question? It's really in a consensus, if someone is blocking, that person should explain why. What are the reasons for the block, and if they are not just, if they are selfish reasons, then the block falls down. It's not like anyone who blocks in the consensus is because of personal reasons or something like this. I don't think consensus is like so much different from. Ако става дума за консенсус, един човек блокира постигането на консенсус, това не е задължително да се случва поради лични интереси. No, it's not. Не е задължително. Просто е задължително да обясни защо. Задължително е човека да каже защо не е съгласен. Може би не е по лични интереси. I understand what you're saying. All I can say is from my experience of consensus, that's not always the case. So maybe that's just poor facilitation skills of someone not truly understanding how consensus works. От моя личен опит с консенсуса, не винаги се случва така. Може би причината е фасилитатор, който не си е свършил работата добре или пък не разбира процеса. But the one thing about consensus is that you're trying to get to a place where everyone agrees on something, which is actually quite difficult for everyone to agree on something. Whereas consent, you're looking for the absence of an objection. При консенсуса се опитваме всеки да се съгласи с нещо, което е трудно за постижение, а при търсенето на съгласие просто търсим липсата на възражения. So that's quite a subtle but a very important difference. Много тънка разлика, но много важна. I wanted to ask for clarity on this point, like you mentioned here, understanding that if someone is making an objection, they have responsibility to make a new proposal. In general, is this true that it's the person who makes the objection, or it's open to the group, or how is it working? Ако някой има възражение, негова отговорност ли е да представи ново предложение или това го прави групата, как се случва? So, whoever makes an objection, they're probably is absolutely up to the facilitator to see, well, who is the best person to be able to respond to that objection. Mm-hmm. Работа на фасилитатора е да прецени кой може по най-добър начин да отговори на това възражение. So the facilitator could decide the first person I will ask to try and make a solution is the person who had the objection. Фасилитаторът може да реши да помоли човека, който е възразил, да направи предложение. Първо да се обърне към него. But if there's obviously someone else in the circle who has who's in a better position to make a suggestion, then it's again it's up to the facilitator to ensure that that person is also heard. Но ако фасилитаторът прецени, че в кръга има друг човек, който може по-добре да се справи с отправянето на предложение, фасилитаторът трябва да му даде думата. Може да попитам следното. Има ли ключови разлики, ако има, какви са те между тази система за взимане на решения и тези, които съществуват в обществото? Политическата, корпоративната. So, is there any difference between this decision-making system and the current decision-making systems, like political systems? I mean, it's massive. I would have thought that's quite obvious that in modern democracy, we have the illusion that we can give, that we can elect people to make decisions on our behalf. В демокрацията вярваме в иллюзията, че може да избираме
хора, които да решават вместо нас, от наше име. And we have the illusion that they will do it in the best interests of us. И вярваме в иллюзията, че те ще го направят по най-добре за нас начин, в наш интерес. I've never seen a politician maybe there's one or two out there in the world, but the majority of politicians have vested interests. And typically that may come from businesses, it may come from personal greed, it may come from wherever, but they will give you lots of promises in order to get your votes. And then they will very cleverly break those promises, because actually what they're trying to do is they're trying to meet the needs of corporations or whoever. И обикновено политиците имат някакви лични интереси, свързани с бизнеса, и те много хитро ще ви обещават много неща, за да спечелят вашите гласове, и след това ще намерят начин да нарушат своите обещания и да изпълнят своите интереси. So democracy for me is a real illusion, and let's face it, I'm sorry, I'm going to have to swear here, but you've got a choice of, do I choose this bastard, that bastard, or that bastard? They're all bastards. They're all crooks. And do I really have a choice? In England it's Labour, Conservative, British National Front or whatever, or none of them actually represent my views. None of them will actually take care of me. All of them will have their own personal... none of them actually represent me or what I want. Ситуацията с модерната демокрация е такава, че всички управители, всички партии са просто негодници и избора, който имаме, е този негодник или другия негодник или третия негодник. И никой от тях не представя моя интерес, не представя моите ценности и идеали. So I really don't have a choice. The only choice, the only way in which politicians are typically elected is depends on which is dictated by media. And whichever party the media decides wants in power, and whichever party the media decides they're going to put the most pressure into supporting, they're the ones who dictate who people eventually start voting for. Всъщност нещата се предрешават от медиите, защото медиите могат да изберат кого да подкрепят, за кого да имат повече позитивна информация. And that media is, again, I mean, we all know 90% of the world's media is owned by a tiny percentage of families. So they drive the media, they decide who gets voted in. So I'd say there is no such thing as your opinions really do not count in a democracy. И всички знаем, че 90% от медиите се държат от няколко големи семейства и тези, които решават кой ще бъде избран, така че нашия глас, нашето мнение всъщност няма сила, тежест. Yeah, there was a question there. So, kind of coming from where I can come from as well, just the, what I've sort of gathered from what you were talking about, so it's obviously one of the strengths I see in it is that you all get a chance to speak, but also you're actually present and have to actually explain your reasoning, whereas, for example, vote, even if you're all present in the same room and just put your hands up, there wouldn't necessarily be the reasoning behind it, which means you can't really learn from it, because you only really learn if you're confronted with a different opinion in some way. Sometimes you're so stuck in one way of thinking. Едно от предимствата на социокрацията е това, че всички са заедно и обсъждат нещата заедно, докато ако става дума за гласуване, дори всички да присъстват, те просто гласуват с повдигане на ръка, например, и няма обмен на информация, така че никой не може да научи нещо ново, да се получи. Yes, I agree. So what, I see it as a real strength that it facilitates. Like, for example, in meetings, I tend to dominate a little bit, but I wish I didn't. But this sort of situation would mean that definitely wouldn't happen, and that is something that for me is really interesting. Например, аз по време на срещи съм така доминантен говорител. Искам и си да не е така, но при такава организация и с фасилитатор това не би могло да се случи. Yeah, and what's interesting, the point that you picked up there, is when I run workshops,
много интересна тема засегна, когато организирам, когато провеждам работилници. Typically the first thing I do is I get people to come together to try and make a decision without any sociocratic knowledge whatsoever, but just use typical processes of how people make decisions. Събирам хората и се опитваме да вземем някакво решение без да взимаме предвид, че използваме логика. And what you identified very clearly happens because there's a kind of lack of clarity of as to where these how these decisions are going to be made. One person says, "Okay, I'll take the lead." И това, което ти каза, се случва, понеже няма някакъв ред, по който да се случва нещата. Има един човек, който се изправи и каза, добре, аз ще ръководя срещата. Now, when I ask that person why they took the lead afterwards, the first thing they say is because I could see this wasn't going anywhere. И когато след срещата попитам човека, който е поел ръководенето, защо го е направил, той казва, че видява, че работата на никъде не отива, нищо не се случва за това. And because I have the skill of facilitating, because I really wanted this to go somewhere, I thought I would take the lead. Човек продължава, казва, че понеже аз имам умението на фасилитатор и искам нещата да се случат, реших да направя тази крачка. So they've come from a really genuine position of genuinely wanting to help the process. Решението е много искрено, с искреното желание да се помогне на процеса. But depending on how good that facilitator is, will dictate how other people react to one person taking the lead. И зависи от това колко добър фасилитатор е този човек, от това зависи как ще реагират другите хора на това, че той е взел тази крачка. Quite often, maybe there's one or two other people who are very, very vociferous. Много често има един или двама човека, които са много така доминантни. And so their voices dominate the actual conversation. И техните гласове, техният глас доминира разговора. Which means that other people who may have a really valid idea, because they're not so vociferous, they kind of just sit back and just stay quiet. Което означава, че може да има хора с много добра идея, но понеже не са толкова доминантни, просто стоят и си мълчат. So you've lost the opportunity to truly hear something really magical from this person who is quiet. И по този начин губим възможността да чуем нещо стойностно от този пасивен тих човек. You've lost their gift. Не получаваме дара, който могат да ни дадат. So in the sociocratic process, their gifts will all be heard. А в процес, в социократичен процес, дара на всички тези тихи хора може да бъде получен. And so towards the end of the course, when I then ask the person who took the lead, how do you now feel about this? И когато в края на курса попитам човека, който отначало е поел управляването на процеса, как се чувстваш сега за това, което направил начало? The typical reaction is, wow, this is great. Обикновено реакцията им е, wow, това е супер. Because now I can truly trust that someone else, or collaboratively, the right decisions will be made, everyone will be heard. Защото сега вярвам, че заедно, че всеки ще бъде чут и заедно можем да вземем решение. So I don't necessarily need to take the lead anymore. И затова не е нужно аз повече да поемам нещата в свои ръце. Because you know that the group has got the vision, mission and aim very clearly in mind when they're discussing any proposal. Защото знаеш, че групата има ясните визия, мисия и цел в главата си, когато обсъждат някакви предложения. And because you've elected a facilitator which has a very, very clear role as what it means to be a facilitator. И понеже сте избрали фасилитатор, който е напълно наясно с ролята си като такъв. It means you can truly trust that the right decisions will be made. В такъв случай може да наистина да вярвате, че най-подходящите решения ще бъдат направени. And you know that decision can be made whether you're there or not. И знаете, че тези решения ще бъдат взети без значение дали сте там или не. It also means because this proposal
gets recorded very, very clearly in a logbook and in a policy book. А и това предложение бива много ясно записано в съответната книга. If you have a valid gift that you want to bring in, which maybe it could be something that could be used as an objection, something that someone missed, you have the right to ask for that policy to be reviewed. Нещо, с което искате да допринесете, може би някакво възражение, имате правото да искате предложението да бъде преразгледано. So if you see that there's something inherently wrong with the proposal that has been consented to, you have the ability to say, at the next meeting, I want this proposal back on the table and I want to review it. И ако забелязвате нещо, което не е редно в предложението, на следващата среща може да повдигнете въпроси и да кажете, искам да преразгледаме това предложение. Meaning that any proposal, even though it has a time limit, you don't have to wait until the time that is expired before you review it. You can bring it forward if there's a really good reason as to why to bring it forward. Всяко предложение има ограничение във времето, но не е нужно ние да чакаме срока на това предложение да изтече. Ако забелязате нещо, което наистина някакъв недостатък на предложението, може да го изразите преди да изтече давността. So that gives you the confidence to know that actually the right decisions will be made, and if the wrong decision is made, I can change it. Това ви дава увереността, че ще се вземе вярното решение, подходящото решение, и ако не е подходящо решението, аз мога да го променя. So I'm aware that I'm standing in this side of the room and kind of looking mostly at that side, and I'm not really taking care of this side. I really apologize. Извинявам се, че сте в тази част от залата. Гледам повече към хората от тази част от залата. И не обръщам внимание на хората там. Okay, so there's two questions. Fight. It's a great technique, but I like for to know what's the capacity, what's the top number of participants so that you can do it. Okay, so if you bear in mind that you can create lots of sub-circles, the number of circles is pretty much infinite. Ако имаме предвид това, че може да правим, да разделяме кръговете на други по-малки кръгове, де факто нямаме ограничение. But in each circle, in practical terms, from experience, you find between 20 and 40 is really a number that it starts to get difficult if you go over, between 20 and 30 is really the maximum per circle. Но от личен опит знам, че максимума за един кръг е 20 до 30 човека. Отвъд това става доста трудно. But it also depends on how active each person in that circle is. So for example, it could be a circle where you could have 200 people, but actually only 10 people actually want to participate in making policies and decisions. Но зависи също и от това колко активни са хората в кръга, защото може да има кръг с 200 човека, но само 10 от тях да взимат участие да са активни. So unless you have a real function or a role, i.e. you are one of these operations leaders or representatives or a facilitator, you don't have to go to the meetings. Не е нужно да присъствате на срещите на кръга, освен ако не сте представител или фасилитатор. And another thing with the meetings is there's two different types of meeting. There's a policy meeting where you discuss policies. Има два вида срещи. Едните срещи са тези, на които се обсъжда политиката, курса на действие. And in those meetings you stick very strictly to sociocratic principles. И на тези срещи много стриктно се придържаме към принципите на социокрацията. But you also have operational meetings. Но има и операционни срещи. And those operational meetings is just about how you go about doing your thing, and you can use any tool, any rule, any way you want to do that. And so ideas can come up in there, discussions can happen, whatever happens in that is completely free. That's an operations meeting. Операционните срещи, формата е много по-свободен, може да излязат идеи, могат да се използват други инструменти.
So for example, if your circle is a food growing circle. Ако вашия кръг отговаря за отглеждането на храна. Your remit is to grow food for your community. Your remit, your purpose is to grow food for your community. Да отглеждате храна за вашата община. So if someone comes up with a proposal that actually I can get, or we in the cooking department, we need more carrots. И ако хората от готвачите кажат, че имаме нужда от повече моркови. So that proposal may come through the structure and get to your team to say, right, you need to grow more carrots for us because we're just not getting enough. Това предложение ще мине през цялата структура, през пионерите и ще стигне до хората, които отглеждат храната и вие ще разберете, да, трябва да отглеждаме повече моркови. Or it could be that the cooking team says, actually, I want, we just found out about this incredible herb or whatever, and we want some of this. Или по групата на готвачите разбират за съществуването на някаква чудесна билка и решават, че искат да имат тази билка. So that's a policy, that's a change in strategy, that's a change in policy. So that comes to your group. Това вече е промяна в стратегията, промяна на политиката и това стига до твоята група. But then how you go about actually planting it, making sure it happens, that's an operational thing. Но как всъщност ще се отглежда, как ще се засява тази билка, това вече е операционен въпрос. Who plants it, who manages it, who takes care of it, who harvests it, that's an operational matter. And that's got nothing to do with sociocracy. Кой ще засади, кой ще отгледа, кой после ще събере рекордата, това е операционен въпрос и не е свързан с социокрацията. So you can have hundreds of people actually doing operational work, but they're not part of the decision-making, policy-making process, but they are welcome to always come into that if they have something valid to say. Може да има стотици хора, които се занимават с операционната част и те не са част от тези кръгове, социократични кръгове, но винаги са добре дошли в един такъв кръг, ако имат нещо, с което да допринесат, нещо, което да кажат. Три кратки въпроса, но молбата ми е и кратко да отговорите, не се пуска много. Three short questions, I ask for three short answers. Ако се стигне до взимане на трудно решение, може ли да се каже, че изборът на решението, което е най-малкото зло, е най-правилното решение? Това е първи. Okay, if you have to make a decision and the situation is such that there is no good decision, so you're looking for the least worst decision, is that an option? Yes. Yeah, you're looking for the safest decision, the common denominator that is safe enough to try and good enough for now. Търсиш най-безопасното решение, това, което е най-доброто за в момента, за момента и най-безопасно, за да се приложи. So it may not get you somewhere fast, but at least it will get you in the right direction, but in as safe a way as possible. Може да не ви помогне бързо да достигнете до целта си, но поне ще ви помогне да направите вярна крачка към тази посока. Сега живеем във време, когато много хора започват да развиват интуиция. Той говореше доста за логиката и така нататък. Какво ще направим, ако някой човек има визия, не може да я обясни защо, просто казва, интуицията ми говори, че трябва да върви в тази посока. Какво би направила неговата група? Well, the times we live in are times when people are developing their intuition a lot. And what happens if in such a circle somebody says, I feel this is the right vision, but I cannot put it into words, I don't know why. How does the group react? Yeah, there's a perfect process for that. Прекрасен процес за това. So if someone objects to something and they say, well, I don't know why, but I just feel there's something wrong here. Ако някой възразява за нещо и казва, ми не знам защо, но просто чувствам, че нещо тук не е наред. The way that I would handle that is I would say, okay, so is it safe enough for us to try this? But can we maybe make this policy only, instead of 6 months, only 2 months? Аз бих казал, дали е безопасно да опитаме това, но може би вместо да го опитваме за 6 месеца, да намалим на 3 месеца. And seeing as you're the person who's a little bit nervous about this,
can I invite you to keep checking and looking over this process, and if you see something really happening wrong, if there's something that in your intuition starts to manifest, tell us. И сега като ти си човека, който е разбиран към това предложение, каня те да наблюдаваш процеса, да го следиш и ако забележиш нещо нередно, елай ни кажи. And as soon as you notice that, let us know so that we can bring it back to a policy meeting so we can address it immediately. Кажи ни веднага, щом забележиш някаква нередност, за да може да я обсъдим в нова среща, среща на която да обсъдим политика. Протоколират ли те решенията? How do you note? How do you write down the decisions? Протокол. Everything is written in what's called a logbook. Всичко се записва в книга. So in the logbook you will record who was present. В тази книга logbook се записва кой присъства. What decision was made? Какво решение е взето? When the review date is? Кога е дадено, на която ще се преразгледа? You'll note any objections that were made that helped you to form this decision. Записвате всички възражения, които са ви помогнали да формулирате, да вземете това решение. And you'll make any notes of anything else that you feel is necessary to help you remember why you made this decision. И записвате всичко друго, което смятате, че е важно да ви напомня защо, по какви причини сте взели това решение. And that includes, even if the decision went ahead but someone was nervous, you still record, yeah, so-and-so was a little bit nervous, didn't quite feel that this was right. It's recorded. И дори да бъде прието предложението, вие записвате, ако има някой човек, който се продължава да е резервиран, вие записвате някакви причини, кой е той и защо. So, me personally, in all of my projects, I've created a series of spreadsheets which are all interconnected, which records all of this information. И проектите, в които аз участвам, имам екселски таблици, в които записвам всички тези неща. But there's some developers who are also looking at creating a whole database, a web front-ended application to record all sociocratic processes, decisions, etc. Но има хора, които искат да разработят такива апликации, такава програма, база от данни, в която да се записват всякакви такива социократични процеси. But ultimately it's up to you as to how you record it. As long as you've got the information, that's important. Но зависи от теб да се записва всичко, всичко трябва да се записва. Okay, so we're technically out of time, but how many more questions are there? На колко още въпроси имаме? So one question. Is there any other questions? Okay. Yeah. There's one there. Okay, so let's just answer these two and then we'll wrap up. I just didn't understand one thing. If there are some people who agree with concerns, do you accept the decision or you continue discussing it? Не разбрах, ако има хора, които възразяват и възразяват това резерва. Хора, които са съгласни, но имат някакви резерви, продължаваме ли или пак го обсъждаме? Yeah, so if there is a consent with concern, it's up to the facilitator as to whether you hear that concern or not. For example, if there's real time limits on a meeting and you don't have time to hear it, then you may decide not to hear it. Зависи от фасилитатора дали ще изслуша човека, който е съгласен, но има възражения някакви. Ако, примерно, срещата има времево ограничение, фасилитатора може да реши да не изслуша съображенията на човека. But in most cases you will want to hear that concern because it could be a gift as to how to maybe change and how to evolve the process. Но в повечето случаи фасилитатора изслушва тези съображения, защото може да се окаже, че е нещо стойностно и то ще доразвие идеята. So it's up to the proposal is accepted, so it goes ahead, but it's up to the facilitator. If in that concern there is something really magical that helps you to evolve the proposal again, it's up to the facilitator to make that decision. Do we actually take this concern and reformulate the proposal, or do we put that aside and look at that the next time?
предложението бива прието, но фасилитатора решава дали да се съобрази с идеите, съображенията на човека и да формулира на ново предложението. But it's up to the facilitator, but the important thing is not to lose that potential gift. Зависи от фасилитатора, но е важно тази потенциален дар, този потенциален принос да не бъде загубен. Okay, one last question. Yeah, what is decided to be cooked or planted, and like the people who execute the decision or implement the decision, the people who plant what is decided to be planted, they don't have a word in the decision making? No, absolutely. Is there a hierarchy between the those who decide what is to be planted and those who do the planting? В примера с хората, едните хора, които готвят, другите хора, които гледат храната, имат ли право на глас тези хора, които отглеждат храната? Нямат ли право те да решат? Вземането на решението. Да, нямат ли право те да вземат участие? Absolutely. The people who are doing the operations are just as integral to this group, and they can come to this meeting anytime they like. They're always welcome here, and if they don't want to actually physically attend the meeting, they can still send a proposal via someone else. Хората, които извършват операционните дейности, са част от този кръг и винаги са добре дошли в него. Може би не винаги ще искат да участват в него, в който случай могат да излъчат един представител и ако искат да направят предложение, могат да го направят чрез своя представител. So their voice is absolutely heard, and if anything, I would say their voice is probably the most important voice to be heard, because they're the people who are actually doing whatever it is you're doing. И техният глас винаги е чут, и всъщност той е най-важният, който трябва да бъде чут, защото те са хората, които всъщност вършат нещата. So yeah, they're absolutely 100% part of the process, but it's their choice as to how they engage with it. Те са неделима част от процеса, но зависи от тях доколко се включват, доколко участват. Okay, so, thank you all very much. Много ви благодаря.